Здравейте, вие сте с Ев Студио, с мен Емел Махмуд. Днес мой гост е Димо Бенев. Един човек, който вдъхновява. Той е сред най-успешните треньори и спортисти в Бургас и които успешно работят за развитието на масовия спорт в града и в региона. Здравей, Димо! Здрасти, Емел! Искам да го представя, но не знам как ще стане за краткото време, което имаме. Той е състезател, участвал е в много разнообразни спортове, завършил е Спортната академия, Национална спортна академия. Представил националните отбори на България в 3 различни спорта: културизъм, силов трибой и лека атлетика, като е завоювал най-различни отличия. Как се запали изобщо за спорта? Тя историята е малко по-дълга, ще се опитам да я кажа така по по-краткия начин. Откъде тръгнах? Тръгнах от бургаския квартал Изгрев, комплекс Изгрев. Бях едно момченце, така в семейство на интелектуалци. Майка ми беше учителка по математика, светла и памет, вече не е между нас. Баща ми научен работник в областта на химията, физико-химията, професор, нали, много развит в тази област учен. В бургаският тогава беше ВХТИ, сега в момента е Бургаски държавен университет, в Асен Златаров, дългогодишен преподавател и член на тяхния екип беше. И в най-общи линии имах трудно, тегаво детство, защото семейната ни среда беше, меко казано, тежка. Така да го кажем, брака на родителите ми не вървеше много добре. Отношенията им бяха такива, че вкъщи винаги беше напрегнато. И аз винаги съм се вървял като дебелото детенце. Нали, използвам този израз, защото така ни наричаха тогава. Дебелите деца винаги са били обект на подигравки, на унижения, на бой, ако щеш. Винаги съм страдал от това нещо. Още от най-ранна детска възраст. Просто другите деца се заплюват и се подиграват и ти скачат на бой за няма нищо и така нататък. Ти недоволстваш, те пак си те третират и така. И това така ми вървеше детството. Майка ми ме научи рано да чета и да пиша и аз се обърнах към книгите. Нищо общо с спорт до тук. Чета от 4 годишен и половина бях още в детската градина и аз общо взето съм си с книжката, другите си играят, аз си стоя отстрани, за да не ми се подиграват и така. И винаги е вървяло така. После вече имаше така леко включване от мен в игрите, в училище, в футбол, да речем, дебеля е винаги на вратата и така нататък. Дори да искам да не съм на вратата, аз не мога да не съм на вратата, винаги съм вратар. Като се затичаш малко, викат, виж го, нали, как му се друсат циците, виж го, дебеля бяга, ха-ха-ха, т.е. дебеля гледа да не бяга много, за да не му се подиграват и така. И в спортове не съм се включвал, в спортни отбори не съм участвал. Всеки един опит, майка ми беше много дейна в това отношение да опита по някакъв начин да спортувам. Завършваше с неуспех. В повечето случаи, ако някой треньор, нали, чуе за мен или ме види, казва, той не е подходящ за спорт. Тогава спорта се разбираше само като спорт за високо спортно майсторство. Т.е. ако дете има данни да спортува, то е добре дошло. Ако няма, да не спортува. Масов спорт, такова разбиране за масов спорт нямаше. Общо взето масовия спорт си е зад блока, кой както намери за добре. Или в семейството. Ние не бяхме спортно семейство, така че стоях си на вратата, нали, опитвах се да съм добър вратар. Но в общи линии това така ми вървеше спорта. Включвах се, опитвах се в някакви спортове, но не ми се получаваше много. Единственият спорт, за който между другото ме е искал треньор още като юноша, беше борба. Просто човека ме беше видял в един час по физическо, че се опитвам да правя нещо. Това детенце, обаче аз бях отличник и никой не искаше да ме пусне да ставам борец. Пък и той още тогава качу, какви сте оценките? Отличник. Не, ти борец няма да станеш. Тогава това беше разбирането. Ако си отличник, не ставаш за спорт. От зубъра спортист не става. От зубъра спортист не става и родителите му няма и да го пуснат. Нали? Както и нашите веднага качуха. Каква борба? Аз се запалих, викам, ще ги питам. Все пак ще ги питам.
И питах ги, каква борба ти от ли си? Те ще щупят ушите, носа, там ще такова, ти въобще нищо общо с борба, нали, не? И така и си останах. Но нещата в семейството не вървяха добре, нашите вече тръгнаха да се развеждат, това така на мене много тежко ми подейства и започнах да се обръщам към алкохол, наркотици, всякакви противообществени прояви. Бях абсолютен бунтар, металяга, дългата коса до тук, обиците и така нататък. И общо взето, където има нещо против системата, аз бях там. И почнах да се набивам така като черната овца навсякъде. На мен това ми харесваше и просто си бях в тази насока се специализирал, така да го кажем. Нали? Все още нищо общо с спорт. Бях редовно при училищния психолог. Сега тук вече чакай сега, сега си го спомням как все пак тази жена тогава, влизайки ми така леко под кожата, с това, че използваше нетрадиционни техники, няма да казвам конкретики в кое училище е било и така нататък, но пиехме си с нея бира, пушихме си цигари, даваше ми презервативи и така нататък. Тази жена тогава ми каза, мислил ли си нещо за спорт? Нещо да опиташ. Аз нашите това, мама, ще остави ги вашите. Нещо ти да направиш, да отидеш, да спортуваш. И аз викам, няма такова нещо, но почнах да се включвам. Тогава имаше тенисна маса в нашето училище. В така малкия салон бяха направили клубче по тенисна маса. Можеше да отидеш и да си играеш. Аз влизах, играех си и почна много да ми харесва. Направиха едно турнирче помежду ни само, при което аз станах втори тогава в турнирчето. Много ми хареса въобще този начин на изява, но все още нищо сериозно. Докато не дочух, че мои приятели са почнали да ходят на фитнес. И имаше един фитнес в съседното училище Йордан Йовков, аз учих в Добричинтов и там имаше фитнес, който едва ли не всеки го беше страх да влезе там, защото бяха времената на мутрите, вътре едни корави бабанки блъскат здраво тежести, повечето от тях криминално проявени и така нататък. Но моите приятели ходили там и дигали тежести. И така някои от тях вече ходиха, сериозно се занимаваха с някакъв друг спорт и имаха така и изявена мускулатура. Това говорим, сме 13 годишни, изразена мускулатура и хората им се радват и така, пък аз, видиш ли, нали, Димо Дебелия, опитвам се да блесна с алкохол и наркотици. Обаче, аз както чух как така се впечатляват от това ходене на фитнес и кой колко дигал, един е дигал 30 кила, другия е дигал 35 кила, пък нали, най-якия е дигал 50 кила. И аз викам, аз пък тия 50 кила ще ги дигна поне 2-3 пъти. Или поне повече ще дигна. Ти, утли сега, един ден отиваме и аз ще им покажа как ще дигна. Никога не съм дигал щанга. Никога не съм опитвал да вдигам щанга. Обаче толкова бях се нахъсал и си казах, аз ще им докажа. Ако трябва ще умра под тая тежест, никога не знам нито как да го направя, нито нищо. Гледам ги те какво правят. И легнах без загрявка, без нищо. Господ ме е пазил. И тия 50 кила ги дигнах 3 пъти. Което беше, нали, най-силният другия дига 50, аз ги дигам 3 пъти. И като почнаха, нали, ти си много як, нали, в цялото училище говорят, Димо Дебеля бил много як, дигнал 50 кила 3 пъти. И аз като се вдъхнових, просто видях някакъв шанс за изява. Видях, че аз не съм само някакъв побойник там, защото вече бях почнал доста да се позбивам, доста, нали, глупости. Към това, значи има нещо, с което друго аз мога да се изявя. И оттам буквално почнах да спя в фитнеса. Значи ходих всеки ден, ходих по 2 пъти на ден, по 3 пъти на ден. Казвали са ми, нали, тръгвай си, не трябва по цял ден да седиш в залата. Намерих всички възможни списания, почнах всички възможни източници на информация да търся. 97 година, не бяха много. И питам по-големи, отивам, нали, гледам някой по-силен, веднага отивам, моля ти се, кажи ми как и аз да стана як и така, и се вглъбих в това нещо. И постепенно това хоби си остана доста сериозно, нали, но още тогава съм се увличал повече към вдигането на големи тежести, поради това, че моя ген не предразполага да съм културист. Културистите също бяха на мода, навсякъде списанията, плакатите. Аз също искам да съм като тях, обаче въобще не мога да помисля да съм като тях, защото гена ми не го позволява. Има една стигма такава, която казва, ти не ставаш за културист, защото си дебел, имаш гадна структура на тялото, не ставаш. И аз викам, добре, тогава ще дигам големи тежести и ще стана много масивен и ще стана мутра. Мутрите са героите на годините. Нали, аз ще съм
тотален бунтар, против баща ми, против майка ми, против, нали, те са интелектуалци, аз ще съм другата крайност, аз ще съм мутра. И решавам, че ще съм много як. И блъскам здраво, но в един момент се запознах с едно момче от отбора по щанги. Аз вече учих в техникума по обществено хранене. Това беше интересно, че отидах да уча там. Просто защото не можах да вляза в местата, където исках да вляза да уча. Езиковите гимназии, английската езикова гимназия по-специално. Защо? Защото там бяха мои приятелчета, по-големи. Все още си така употребявах различни субстанции, пък с тях щяхме да си ги употребяваме заедно и така нататък. Обаче не стана, слава богу. И от няма на къде отидах в последствие още една година в Добричентов и отидах в Тоха и техникума за обществено хранене, защото вече бях почнал да се интересувам от хранене. И знаех, че там могат да ме научат някакви неща за храненето. Точно тази специалност, която влязах, беше технолог, технолог, хлебни и сладкарски изделия и там много се изучаваше храната в дълбочина. И казвам си, сега това е моето нещо, ще отида и отидах там. Та един мой съученик от другия клас тренираше вдигане на тежести. И аз тогава отидах в отбор Черно море, попитах, ще ме вземат ли, въпреки че не съм от спортно училище. Те казаха ми, ако има желание, нали, покриеш тестовете. Там правих някакви упражнения, те видяха, че сам съм достигнал до някакви силови постижения, които за възрастта ми бяха добри. И казаха, взимаме те. И аз почнах да тренирам с отбора по вдигане на тежести. И първоначално бях щангист, опитвах се да бъда щангист. Бях позакъснял малко. Не бях достатъчно гъвкав, достатъчно мобилен, нали, не ми се отдаваше много този спорт, но въпреки всичко успях да стана градски шампион. Тогава имаше градско състезание, трябваше да е областно, но хората от другите градове не дойдаха и си остана градско. Аз станах първи в моята възрастова група и категория. Така вдъхнових се, надъхах се, ходихме по републикански. Пето място ми е най-високото място на републиканско като юноша. Но почнаха контузиите. И тъй като и не бях от спортно, тъй като не бях много перспективен да стана много голям състезател, никой не се напъваше да ми помогне да се оправя. И аз някакси се отвратих от това безхаберие в този тип спортове и се вдъхнових за силов трибой. Силовият трибой беше прохождащ спорт в България. Имаше в Мускули и фитнес Олимп списанията данни за републиканските. Аз си съпоставях моите силови възможности, нали, все още юноша, с мъжете. Нямаше възрастови групи, нямаше нищо, но винаги влизах в шестицата, така по някакви мои виртуални преценки. И си казах, аз ще стана силов трибоец, ще пробвам силов трибой. Нямаше тогава треньори тук, нямаше нищо. И самичък. Питам някакви щангисти, питам някакви културисти, чета някакви списания, правя каквото мога. И в крайна сметка първото ми състезание, така да го наречем, беше изпита на спортната академия. Просто така се получи, че завърших вече училище. Продължаваш ли да бъдеш бунтар все още тогава? Бях бунтар, но вече в друго отношение. Нали? Бях спрял с наркотици, с алкохол, с такива неща. Старах се да бъда режимлия, да дигам тежестите, нали, да си почивам, да правя каквото мога. Междувременно вече бях почнал да работя като охранител, понеже исках да имам достатъчно средства да се подготвям, да си купя някаква екипировка. Нали, пък и да изглеждаш като мутра. Пък и да съм с мутрите. Да, от 17 годишен работя като охранител. Нямах пълнолетие още. Това беше част от бунта към баща ми. Нали. Той беше тотално против това, но аз го поставих пред свършен факт. Казах си, това е, аз ще бъда това, нищо не може да ми кажеш. И се борих за моя път. И де-факто дойде времето вече да завърша. Кандидатствах за спортната академия силов трибой, за да мога да отида просто на място, където са най-добрите силови трибойци, отбора на НСА, някъде където да ми преподават този спорт, за да мога аз да го разбера, да мога да прогресирам в него. И така започна пътя ми като силов трибоец. Влязах много трудно, защото около месец преди състезанието получих контузия на гръден мускул. Едвам се възстанових, резултатите бяха по-ниски от това, което можех да направя, оценката ми на изпита беше по-ниска, той си беше състезание, с съдии, с всичко, като определен резултат отговаря на определена оценка. Обаче пък наваксах с български езикова култура и успях да преборя някои хора с по-висока оценка от практическия изпит и влязах като последния състезател, 6-то място от 6 човека, нали, от смисъл 6-то място за класиране, последно, но успях и влязах и вече почна живота ми в София, където учех, работех, тренирах. Общо взето една месомелачка, много тежка, много трудна. От самото ми начало на пътя ми в силовия трибой имаше тежки контузии. Скъсах си гърдата буквално на втората си година като силов трибоец, изцяло си скъсах гръден мускул на състезание.
възстанових го, с късания граден мускул продължих да тренирам и години наред така. Ходих по какви ли не състезания в силовия трибой. Много титли, медали завоювах. Само това ми беше фикс идеята да съм силов трибоец. Обаче, тъй като бях и мутра, нали, работата на мечтите ми в София, охранител, и винаги бях заобиколен и съпътстван от тези вредните навици, които вече в следващ етап ти си ги преборил, обаче всички около тебе, спортисти, състезатели, колегите ти и така нататък, те са си такива, но и същевременно, защо не, нали, малко наркотици, защо не малко алкохол? Спортисти, които употребяваха наркотици? Най-редовно. И ние направо водихме нещо като двойствен живот. Значи, през нощта сме охранители, бабаити, взимаме наркотици, пием алкохол, не знам си какво. След това спиш няколко часа, отиваш в залата, дигаш едни огромни тежести. И цялото това нещо един кръговрат такъв, една месомелачка, която постоянно беше контузии, системно претоварване, бърнаути, всякакви такива неща. И ти си нон-стоп си в една такава въртележка, много тежка. И наднорменото тегло си ми вървеше и тогава. Нали, тези всичките вредни влияния си оказваха своята роля. Буквално ядях като не видял каквото ми попадне, защото имаме огромен енергоразход. Ако тогава е можело да си мерим крачките, въпреки че съм бил силов трибоец, сигурно крачките са ми щели да бъдат по 20 000 нагоре на ден. Не за друго, защото ти си един охранител, обикаляш дискотеката цяла вечер. Примерно след това трябва да дигаш 300 кила на другия ден и каквото се изпречи пред очите, всичко изяждаш, буквално. И изпиваш, изяждаш и наднорменото тегло си върви, но аз съм отдаден на идеята да бъда силов трибоец, да дигам големи щанги. Получаваше ми се. Устройваше те всичко това. Устройваше ме всичко това. Да, аз си бях приел съдбата на дебелия човек, дето винаги ще е наднормен. Нали, бях си свикнал с това нещо. Стига щангата да е тежка и да е голяма, бях окей. Имах някакви просветления от време на време, свалях по 20-30 кила. 2-3 пъти съм го правил. Придобивал съм някакъв вид. Що годе. В следващия момент обаче пак ма фаща фикс идеята за големите тежести. Казвам си, гладен, не се дига тежко и пак почвам с моите си неща. И така, докато в един момент не реших, че просто съм стигнал до предела си. Бях си поставил за цел да направя едно последно голямо участие, едно европейско, в което да се опитам да се преборя за някакво по-предно класиране, за някакъв медал да взема. И станах втори тогава и си казах, стига толкова с активния силов трибой, спирам и почвам да се тренирам за удоволствие. И веднага свалих едни килограми, почнах да се занимавам с бойни спортове. Това ми беше така една от мечтите, нали, като дете. За известно време, между другото, с щангите тренирах и бокс, аз това не го споменах. Чисто любителски, но просто много взе да ми идва тогава натоварването и го спрях. И си казах, аз сега на дърти години почвам да тренирам бокс пак и бразилско джиу-джитсу, граплинг, ММА, нали, много модерно. И си бях почнал едва ли не като професионален състезател. Тренирах се с професионалните състезатели, едновременно с това кросфити, физически подготовки и така нататък. Всичко си вървеше и даже се готвех и за състезания. Но, нали, почнаха пак тежки контузии и такива неща и си казаха, това не е точно моя път, дай да по-лекичко. Продължих да си ги тренирам за удоволствие, но почнах да включвам и такива преходи сред природата. Това беше нещо тотално различно. Значи аз бях в София сумати години, не бях стъпвал на Витоша. Значи, буквално отишъл съм там 19 годишен, до 30 и няколко годишна възраст, до 30 на годишна възраст, аз не съм стъпвал на Витоша. Въобще не знаех Витоша какво представлява. И тогава така се получи, че с едно момиче, в което бях влюбен, отидахме на един преход в Стара планина, ама директно до връх Ботев. И да, екстремно. И много ми беше трудно, много ми беше тежко, понеже аз си бях още сравнително тежък, но носих и тежки раници. Да кажем, че връх Ботев е много предизвикателен връх. За тези, които не знаят, не са имали късмета да се качат догоре. Наистина е много труден и предизвикателен за хора без опит. За хора без опит и за хора, които тежат 100 кила, които нямат особена издържливост. Аз вече бях понасъбрал покрай бойните спортове. Но нямах тази специфична издържливост за дълъг преход или за нещо такова.
тежки раници, изобщо, но много ми хареса. Просто вдъхнових се за планина. И първото нещо, което направих вече след като се прибрах в София, беше я да отида и до Черни връх. С едни други приятели, дай да отидем да го видим този Черни връх. Много ми хареса и там. И започна вече едно вдъхновение такова за ходене сред природата. И почнах и самичък да ходя, почнах така, имам няколко часа, отивам. Почна много да ми харесва. Тогава с един много така мой близък приятел, той каза, ти хубаво си се надъхал, дай да направим това Комемине. Това е най-дългия преход в България. И аз само такъв, какво е това нещо? Давай да го правим. И той казва, това е, тогава, нали, се твърдеше, че е 700 км по планината, нали, от връх Ком до Нос Емине, от сръбската граница до морето. Викам, това е страхотно. Давай да го правим, обаче, нали, сега трябва нещо да се подготвим, трябва нещо да почнем. И почнахме по-дълги преходи. Почнахме така по-екстремни преходи. Тогава пък един друг наш приятел, силов трибоец бивш, който и той така се беше отказал, вика, аз се записах за обиколката на Витоша 100. Що не се запишете и вие? Викам, какво е това нещо? 100 км обикаляш цялата Витоша, тръгваш от Бояна, въртиш я цялата и се връщаш пак на Бояна, 100 км. Аз викам, ти лут ли си? Как 100 км ще бягам? Нали? Това е невъзможно, аз не мога и 10. Той вика, виж сега, ти не е задължително да бягаш, значи то е 100 км, ама не е точно 100 км и 20 часа имаш на разположение. В 20 часа трябва да влезеш. И аз така веднага смятам, че аз преходите си ги правя с 5-6 км в час, много така бързо ходех. Той вика, ще стиснеш, ти го, малко ще се затичаш по някой надолнище, малко вика това, ти го за 20 часа финиширате двамата и сте супер. И сега с този мой приятел си викаме, сега ние ще ходим на Комемине. Там мога да имаме някакви 50-60 км преходи всеки ден, нали, поредни дни. Тоест, ние ако сме минали един 100 км, ние ще имаме самочувствието, че ще изкараме Комемине. Значи, викам, дай да си го поставим на живот и смърт, да минем 100, Витоша 100 и да знаем, че ако сме направили, после Комемине не може да ни се опре. И той вика, добре. И отиваме ни тотално като пешеходци, с никаква идея за бягане, с каквото идея. И с тежките раници, пак с щеките, с всичко, ние сме си планинари. И на ходене 19 часа и 16 минути, първата ми Витоша 100, сега вече точно годината бъркам 2012 или 13 ли беше. Краката целите на рани, всичкото боли, обаче минал си Витоша 100. И след това вече Комемине нямаше никакъв проблем, минахме си го. Но мене почна така да ми се загнезва идеята да минавам по-дълги разстояния в планината, да правя по-дълги преходи, обаче не винаги имах времето за това. И си казвам, добре, аз мога да почна да се позатичвам, мога да почна да се поразбягвам, пък мога да отида на тая Витоша 100 до година и да я направя малко по-бързо, нали, защото мен беше едва ли не хем са кефа, че съм направил нещо голямо, хем едва ли не ме е срам, че съм там, нали, с пешеходците накрая отзади и си викам, искам да съм по-напреде. И почнах да поразбягвам, но в природата, в планината. Значи аз въобще не харесвах бягането. Бягането беше тотално анти за мене. Не го обичах. Въобще не ми допадаше. В градска среда, на асфалт, аз до дълги години не можеше дума да се продума, аз да бягам на асфалт. Не ми харесваше изобщо. Обаче в планината отивам и ставам друг човек, който му харесва да бяга. Просто фащам си пътеката, гората, каквото и да е, особено пък някоя надолнище, защото по надолнище можех и да съм по-бърз. И се засилвам и си бягам и се кефя и викам, значи почвам да бягам. И почнах да бягам. И вече оттам дойде лека по лека. Така се роди идеята за бягането. Идеята за бягането. А иначе, аз бях човек, който не се затичваше даже за автобуса. Значи няма да бягам за автобуса, защото не искам да бягам, не ми харесва да бягам. След малко ще дойде друг. Не обичах да ходя, кой знае колко много. Въобще тия неща за мен бяха тотална глупост, нали? Никакъв смисъл. И обаче открих смисъла. Значи сред природата виждах смисъла, понеже така изминавах по-голяма дистанция, по-бързо. Виждах по-хубави места. Аз ще отида до кой си манастир, отивам. После, тук има някакъв водопад. Айде до водопада. И накрая, примерно, съм минал някакъв туристически преход, който туристическа група го минава за 6-7 часа за цял ден. Аз съм го минал за 3 часа. И съм щастлив, съм доволен и съм отметнал нещо, което хората го правят цял ден. Аз съм го отметнал, се вика, преди нощната ми смяна или примерно след нощната ми смяна. Тогава още работех като охранител. Най-нормалното нещо ми беше, свършвам в 7 без нещо, или нали, колегите тогава колегиални знаят, че ще ходя до Черни връх. Идват, сменят ме в 6:30, аз паля колата и съм на Черни връх, преди да се е стъмнило и се прибирам. И това ми беше ежедневие. В един момент почна вече много да ми допада и много да ми харесва.
След това се записах вече и на едно състезание от трейл сериите. Това са едни много готини такива бягания, които ги правят в района на София, които са, има и къси дистанции, има средни. Всеки месец има бягане, имат ранглиста. Общо взето ориентирани към това любители да отидат да бягат в планината. И отидах и там, хареса ми много самата среда, нали, на бегачите, на и такива свежи, позитивни, готини хора, които бяха тотален антипод на моята среда на охранители, където всички бяха, нали, начумерени, назлобени, арогантни, агресивни, всеки да се докаже колко е алфа, нали, и така нататък. Средата на бегачите не беше това, беше тоталният антипод на това нещо. И на мен много ми хареса. То оттам почнах да си ходя и по бегачески състезания. Но оставаше някаква така любов към тежестите и аз продължих да си тренирам и в фитнеса. Междувременно бях станал управител на фитнес. Така даже може да се каже, че той беше, нали, в един момент едно моя фитнес. Един приятел много близък ми даде възможността да работя една от неговите зали, направо като своя. Той вече не е между нас, Светозар Чоролев. Много му благодаря за това нещо, защото това ми промени живота, буквално. Аз имах така един кофти инцидент по време на охранителската ми работа. Да го кажем така, накратко, леко ме наръгаха с нож. Не ми се отрази, нали, на живота, жив съм, здрав съм, но ме накара да се замисля, че аз няма да бъда охранителя Хикс, умрял заради интересите на господин Y, ами искам да правя нещо читаво с живота си. Тогава дойде възможността за залата, тогава започнах треньорски проекти по-сериозни, понеже бях завършил НСА, имах желанието, обаче същевременно не виждах реализацията в това, не виждах смисъла да го правя. Бях в охранителския филм, от който имах сигурни доходи и не се занимавах професионално с тренерство. Занимавах се любителски, помагах на хора да ходят по състезания, помагах на хора да тренират, но не го правех сериозно. И тогава започнах една инициатива, стартирах силовата школа, която беше място, където да дойдат хора да тренират силово, без значение дали за състезание или не. Оттам се родиха много големи състезатели в последствие, по силов трибой. Стартирах паралелно с това тренировки сред природата, заедно с други приятели, където пък се събирахме всяка седмица, събота или неделя, събираме се една голяма група, отиваме до един туристически обект, там си правим една тренировка кондиционна с тежестта на тялото или някакви леки уреди, ластици, носихме гирички, какво ли не, след което се връщаме обратно, там си хапваме, нали, социализация и стана много успешна инициатива. Много така хора привлякохме в нея и почнах да живея един много пълноценен живот. Започнах да движа и залата и в един момент някакси обаче поспрях със състезателния спорт. Чувствах се добре, чувствах се полезен, чувствах се щастлив, но пък някакси ме глождеше това нещо, да почна пак да се състезавам и започнах да ходя на някакви състезания по силов трибой и повдигане от лежанка най-вече в Румъния, по покана на мои приятели състезатели, като треньор първо, водехме състезатели, в следващия момент аз започнах да участвам, спечелих състезания, спечелих медали, върнах си формата от едно време, че даже и подобрих и ми дойде искрата пак. Но в следващия момент си казах, ето аз дигам тежести, имам, нали, състезатели, тренирам ги, живея буквално в залата, обаче имам една мечта, която ме гложди, това беше културизма. Същевременно завърших Витоша 100 още 2-3 пъти и вече се почувствах в един момент като безсмъртен. Викам, сега аз мога да правя ултрамаратони, мога да дигам тежести, мога да взимам медали и всичко. Обаче, що да не отметна и тая мечта и да стана културист. И реших, че ще опитам. Тогава пак имах така леко наднормено тегло, не беше прекалено много, но си бях винаги леко наднормен. И реших, че това ще е моят стимул да направя едно страхотно изчистване на тялото си и да го покажа на сцена. И това, че ще ходя на сцена, е моят стимул да го направя наистина както трябва. Помолих тогава единствения човек, на когото имах доверие за нещо такова, моят близък приятел Димитър Базотев. Помолих го да ми бъде треньор, питах го дали според него това е реалистично. Той ми каза да, нали, просто реакцията му беше уникално зарежеща за мен. Когато го попитах, по мое мнението, той каза, вай човек, давай да го правим, ти ще го направиш много яко, вика, гарантирам ти, че всичко ще е супер. Той толкова, вика, как се надъхах, айде да почваме. И аз просто реших, че all in, влизаме. И от човек, дето искаше просто да се изчисти, още на първата година
направо директно отидах, нали, на първото ми състезание Купа Мечката в Бургас, което е първото състезание по културизъм, което съм гледал. Нали, директно станах шампион. После отидах на републиканско първенство, станах втори в категория до 80 кг. На категория смесени двойки станахме втори тогава с Тодорка Иванова, която стана световна шампионка по-късно през годината. След това пък направо като в мечта, нали, като в сън, все едно не ми се случваше на мен, ми казаха, ти си вече част от националния отбор, имаш право да участваш на Балканско първенство, заради това, че си втори на републиканско. На 100% можеш да участваш, понеже първия, Радослав Ангелов в момента е професионалист, много голямо ниво състезател. Първия каза, че няма да ходи на Балканско, ще се готви основно за световно. И тогава ми казаха, влизай, може да отидеш на Балканско веднага, никакъв проблем. И аз казах, ми отивам, няма проблем, което трябваше да позадържа формата още 2-3 седмици, да я развия. Но отидах едно много конкурентно балканско първенство в Княжевец в Сърбия и станах трети. Взех си бронзов медал, то беше направо нереалистично, аз направо бях потресен от себе си какво се случва. След което ми казаха, ти имаш право да отидеш на световно, ако искаш, отивай, участвай, нали. Плащаш се разноските и така нататък и участваш. Викам, разбира се. И в Бенидорм, Испания тогава, участвах на световно. Беше невероятно преживяване. Най-добрите в тая категория от цял свят. И аз между тях. Тогава регламента беше такъв, че варят от всички участници, варят 10 човека и те отиват на финал. Като ние бяхме 25 или 27 участника и има, нали, в културизма има задължителни пози. Само, че ние сме на половината на позите. Просто набързо е така, по няколко пози. Някои от тях не бяха и най-силните ми пози, така че не ме избраха в тази десятка, но аз въпреки всичко бях отишъл на световно и вече участвах и на световно. Това ми даде едни много нови сили такива да продължа напред. След това направих още една година в културизма. Станахме шампиони в категория смесени двойки с Екатерина Варбанова, извинявам се. Екатерина Варбанова. Пак станах втори на 80 кг. След това на един международен турнир в Чачак, Сърбия, станах втори на до 90 кг. Изобщо взех си моето от културизма, изпълних си детската мечта в културизма и си казах обаче спирам с този спорт, защото той е прекалено тежък за социалния живот, прекалено тежък за вече личният ти живот, нали, иска едни лишения, които малко те превръщат в друг човек. И аз не бях готов тогава, не исках повече да ги правя, да ги давам. И пак се върнах към бягането. То дойде просто естествено, но вече влязах в него с една така сила и спокойствие на това, че аз не съм 100 кг, в който се опитва да бягам, и съм 80 кг, в който знае как да се разпределя теглото, който е много по-атлетичен, който вече има опита от всичките тия подготовки преди това и почнах да бягам по-сериозно. Надъхах се, че ще направя някакви резултати за себе си на Витоша 100, на други такива състезания, които харесвах. И в последствие се отдадах на тази си страст. Направих резултатите, които исках. Не точно които исках, но близки до тях. Нали, винаги може още малко, но бях доволен. Това стана 2019 година. И тогава ми дойде идеята да се прибера в Бургас. Значи аз живях дълги години в София от 2002 до 2019, но вече някакси още повече виждах по-висшата идея в спорта, още повече виждах моята роля в това нещо. В София вече беше много активно едно такова бегаческо общество, едно такова спортно общество, едно такова общество, където хората по позитивен начин да се свързват с спорта, и това на мен страшно много ми харесваше. Виждах как просто има един много достъпен и лесен начин хората да спортуват и да стават по-добри хора, да стават по-щастливи хора, да стават по-здрави хора. И аз знаех, че моята мисия едва ли не в живота е да помагам на хората да бъдат такива. Виждах, че в Бургас още нещата не са точно така, че тук е много нишово това нещо, че тук има много малко хора, които го правят. И си казах, добре, аз мога съм част от хората, които да помогнат това нещо да бъде наистина по този начин. Аз съм го виждал, знам го как е и мога да го направя и там. И същевременно да съм си по-близо до вкъщи. И тогава, за съжаление, почина майка ми. Това беше едно от нещата, които ускориха процеса на това да се прибера по-бързо.
прибрах се и започнах. Тогава сформирахме спортен клуб ФАР, заедно с приятели. Това беше, понеже вече бях наясно покрай всичките години в спорта, в състезанията. В София сме организирали много състезания. Един много силен турнир. Тогава аз пропуснах по трибой Джони Спорт, храм на силата. Той беше невероятно събитие. Но бях се сблъскал вече с това, че когато ти искаш да прокараш някакви идеи, искаш да реализираш нещо, но не си от името на организация, ами си аз съм Димо. Хубаво, ама никой не те взима на сериозно. Ако искаш да направиш нещо сериозно, трябва да си организация. Трябва да имаш сподвижници. Трябва да застанеш от лицето на една организация, която носи отговорност. И си казах, добре, да го направим. Да направим организация, да се върна в Бургас и да започна да работя по мисията си. Да започна да работя по мисията си, но вкъщи, с моите си хора, с хората, които чувствам по-близки. Просто и така стана завръщането ми в Бургас. Междувременно вече така видях се с повече спокойствие, видях се с повече време, нали, в сравнение с София, където постоянно бързаш. И реших, че ще пробвам триатлон. Тогава веднага си казах, че искам да отида на Ironman. Или първо Ловско сърце, да завърша Ловско сърце триатлона. И започнах да тренирам сериозно триатлон. Тогава се запознах и с треньора ми, който е мой ментор в бягането вече, нали, от 5 години, Атанас Атанасов. И той пък вече ме научи да бягам, наистина да бягам. Тоест да бягам по-бързо, да търся по-високи цели в скоростта, да развивам скоростта, да имам амбиции за по-висока скорост. И отдавайки се на триатлона, аз се ударях по-сериозно и на бягането. Специализирах се в спортовете за издържливост. Междувременно тренирах много хора за тези спортове. Развивах се и като треньор в тази насока. Паралелно с фитнеса, с силовите спортове. И лека по лека пробвах всякакви дистанции. Мен ми е много предизвикателно да опитам нещо, което не ми се отдава или нещо, което не е моето, да отида да се хвърля точно на него и да видя първо какво е да оцеляваш, след това да видя как прогресираш, след това да видя как правиш малко по-добър резултат. И затова опитвах различни неща. Значи първо тръгнах като ултрамаратонец, след това реших, дай ще бягам маратон, аз ще пробвам 10 км, айде 5. В следващия момент, понеже треньора ми е спортен ходач, си казах, да пробвам това спортно ходене, което тотално, нали, някаква екзотика и много различен спорт от всичко, което съм правил. Много труден, между другото. Изключително труден. Да. Изключително труден. И го питах и той ми каза, това е нещо много различно, да знаеш, нали, може нищо да не стане, да не се разочароваш, да знаеш, че и по състезанията, нали, може да не можеш да завършиш деца. Викам, много състезатели, големи, страхотни бегачи не са завършвали дори. И аз му казах, нищо, аз нямам какво да губя, дай да пробваме. И пробвахме на тренировки, получиха ми се нещата, нали, покривах критерия, горе-долу развих някаква скорост и оттам вече отидах на първото ми републиканско, 20 км в Мизия, шосейно републиканско, покрих критериите, оцелях, не ме декласираха, станах 6 и казах си, това е готино. Къде има други състезания? То няма. Единственото, което има е на ветерани, на републиканското за ветерани, Мастърс, нали, в България им викаме ветерани, нали, все едно ветерани от войната, нали, пък в чужбина им казват Мастърс, нали, майстори. И от 35 нагоре, през 5 години са възрастите, и вика на ветеранското има 5000 метра на стадион, на писта. Супер, предизвикателно е, интересно звучи, ще пробвам. И отидах на републиканското, станах първи, оттам вече, викат, искаш да идваш на Балканско в Турция, в Измир, викам, искам, що да не искам. Отидах и на Балканското в Турция, станах и там първи на 5000 метра. В същото време пък другите ни състезатели, понеже в тази възрастова група, 35-39, бях тогава, другите ни състезатели, които искаха да участват на Балканската щафета, това е една много интересна дисциплина по балканските мастърс първенства, всички спринтови дистанции, така да ги кажем, плюс 800 метра. Значи 800 метра е първия пост, 400 метра е втория, 200 е третия и 100 метра е последния пост. На тях им трябваше още един човек, за да сформират отбор и просто за да има някой на поста, да не е празен пост. И ми казаха, каним те да дойдеш в отбора. Аз казвам, вие луди ли сте? Аз не съм, в момента съм спортен ходач, плюс това нищо общо нямам с скоростното бягане, нищо общо. Все някак си ще го избягаш. Нали, кой пост предпочиташ? Викам, който ме сложите.
и те ме сложиха на 200 метра. И това беше някакво невероятно преживяване за мен. Просто даже не можах да го и премеря, защото нали, тръпката да поемеш щафетата, да не я изтървеш, което е най-важното, и да пробягаш 200 метра на пълен макс, след като си направил всичко, ходене и така нататък, нали, в края на първенството на 40 градусова жега, беше за мен достатъчно предизвикателство. И викам, нито ще меря, нито нищо, просто бягам. И стана така, че първия ни пост беше много силен, успя да вземе добра позиция, втория ни пост беше много силен, удържа позицията и нали, дадаха ми на мене палката, направих едни невероятни 200 метра, които просто бяха нещо брутално извадих от себе си, също като 50 кг едно време в залата като дете, дето въобще не разбрах как се случиха. Дадах на другия, той направи стотачката и станахме втори. Де факто това беше някакво невероятно събитие за мен в живота ми. Запали ми още повече искрата. Казвам, това е моето място, това е моето нещо. И продължих. И следващата година пак на републиканското, горната възрастова група на 5000 метра спортно ходене станах първи. На бягане се пуснах, станах втори на 5000 метра тогава. Отидах на Балканско в Черна гора, в бар, нали, там станах втори на 5000 на спортно ходене. Участвах на 3000 метра, станах четвърти. И на щафетата пак участвахме за нашата възрастова група, където станахме четвърти, не можахме да вземем медали, но пак направих още по-яки 200 метра, нали, които бяха брутални за мен. Беше страхотно изживяване и все още е. Да, ти все още продължаваш. Все още продължавам, да. Даже преди 2 седмици участвах в републиканското първенство на закрито за Мастърс, група 40-44, станах първи на 1500 и на 3000 метра. Това са пък дистанции, които тотално не са моите. Много трудни, много тежки. Аз се готвя за маратони в момента, но пък наблягаме на скоростта в последните няколко месеца, така че поразвих я доста. Поразвих се и аз в това отношение. Щастлив съм, доволен съм и продължавам напред в спорта, като и треньорството си върви паралелно с това и организацията на състезания. Ти се подготвяш за маратони, но и подготвяш хората за маратони. Коя е по-трудната роля, Димо? Като треньор или като състезател? Трудни са и двете. Много са трудни. И в същото време са много лесни, защото правя го с желание, правя го с удоволствие. Значи личната ми подготовка ми идва по-лесно, защото там отговорността е, може да се каже, по-малка. Каквото и да стане, аз съм щастлив, че изобщо вървя по този път, че правя някакви неща, които не съм и сънувал, че ще мога да правя, че съм здрав, че тялото ми е здраво и дори да не успея да си реализирам някакъв резултат, което много често се случва, понеже имам по-високи амбиции, не винаги става. Аз си казвам нищо, другия път ще стане работата. Но когато подготвям хора, там вече напрежението е малко по-голямо, защото ти си отговорен към представянето на другия човек, отговорен си към здравето му. Ти ме подготви за маратона в Рим, за което много ти благодаря. Ти си... аз от личен опит мога да кажа, че ти си много успешен треньор. Извади най-доброто от мен и там успях да направя личен рекорд 3 часа и 12 минути на 42 км, за което ти благодаря. И исках тук също да добавя, че понякога хората си мислят, че треньорите са просто едни събирачи на пари. Не е така, поне не и ти, защото ти си стриктен и искаш стриктно да се спазват твоите правила. Така е. Което се отразява на резултатите в последствие. Правилата са нещо много важно. В много случаи, както беше и в твоя случай, много хора са толкова нахъсани, толкова преизпълнителни, че те имат нужда по-скоро треньора да ги спира на моменти, по-скоро да им казва: не дей, знам, че можеш повече, запази малко за другия ден, отпочини си този път, на другия път ще си по-продуктивна, нали, възстанови се, дай си малко почивка и така. И това е основното предизвикателство при някои състезатели, както беше и в твоя случай. В този случай правилата са още по-важни, за да може, нали, когато имаш леко бягане, да направиш леко бягане. Когато имаш почивка, да почиваш. За да може другия път, когато е трудно бягане, бързо бягане, да можеш да го направиш по най-добрия начин, да надградиш и след това пак да се върнеш в възходящата позиция и да няма контузии, защото контузиите най-много спират прогреса.
Та в това отношение това е много трудна задача, защото, примерно ти беше много дисциплинирана. Нали, имало е някакъв случай, в който хъса и адреналина са надделявали. Аз съм същия с моя треньор и той често така се ядосва с мене. Правя му главоболия, заради това, че просто съм решил, че в момента имам повече сили и ще се надскоча. Но това не е бил момента. Нали. Това е предизвикателно, но в този случай нямаше проблем, защото нали, казвал съм, да, това не е както трябва, коригирай го и ти го коригираше и затова имахме и положителния резултат. Но има и много хора, при които това не работи. Просто аз им казвам, те пак си правят тяхното. Аз пак им казвам, те пак си правят тяхното. Накрая се контузват, имат проблеми, не си изпълняват резултатите. Някои осъзнават грешката си, други казват, треньора има контузии, прехвърлят отговорността на други. Това е вече нали, емоционална интелигентност, нали, опираме до нали, някои неща, когато човек не може да поеме отговорността и я прехвърля винаги на някой друг. Та, за съжаление, в треньорската работа сме изправени постоянно пред нещо такова, когато хора, които не могат да поемат отговорността, я прехвърлят на някой друг и на тях треньора им трябва, за да прехвърлят отговорността на някой друг. И когато нещата не се получат, да кажат, треньора ми е виновен. Това го виждаме най-редовно в българския спорт, във всякакви спортове. Най-често във футбола го виждаме. Той е най-комерциалният спорт, значи там винаги треньора е виновен. Каквото и да стане, треньора е виновен. В много случаи наистина треньора няма необходимите знания, тогава не коментираме, но треньора не е виновен, че състезателите играят комар цяла нощ, треньора не е виновен, че състезателите са пияни на среща, треньора не е виновен, че не спазват режима и така нататък. Нали? Там е вече или не са му спазили тактическите указания и всеки си прави каквото си иска. Но това е, за съжаление, остава зад кадър. Та също и в нашата работа. В работата ми на фитнес треньор съм изправен също пред това предизвикателство, защото там е много важно какво ще бъде храненето, как човека ще направи нещата извън залата. Ние сме заедно примерно 3 пъти в седмицата по 1 час в залата, обаче той е сам със себе си 24 часа на ден. И аз не мога да контролирам какво той ще си купи в магазина, не мога да контролирам какво ще изяде, не мога да контролирам какво ще изпие. Или ако ми се наложи, аз съм човек да отида прямо на почивка, дали когато аз съм на почивка, той ще отиде изобщо в залата, защото има много хора, които не го правят. Ако няма уговорката с треньора, той няма самосъзнанието да отиде да тренира, което е жалко. Ти каза, че като се върнал от София, си забелязал, нали, че тук няма чак такова развито спортно общество, каквото има в София. Според теб това промени ли се с годините? Имаше една тенденция по време на ковида, когато включително и аз, когато всички бяхме затворени по домовете, след което вече ни пуснаха, по-активно аз поне почнах да спортувам по-активно и такива са ми наблюденията. Какви са твоите наблюдения? Има ли такава тенденция? Ами да, има такава тенденция. Нещата са в много възходяща градация. Имаме на лице много повече трениращи, много повече спортуващи, много повече участници в любителските състезания, които в последствие почват да ходят и по по-големи състезания. Имаме любители, които почват да ходят по републикански и така нататък. Имаме хора, които никога не са предполагали, че ще бягат, ще карат колело, сега са най-редовните по алеите. Само до преди 10 години по алеите да срещнеш бегач беше някакво чудо. Беше някаква екзотика. Им бяха по-скоро по-възрастни хора, нали, които се брояха на пръстите на двете ръце, най-много, и хората ги сочиха като извънземни. Той е маратонец, той ходи на маратони. Нали, той човека може никога да не е бягал повече от 10 км, обаче според тях той е маратонец, той е някакъв луд. Или това са уния лудите, дето бягат от Поморие до Бургас, нали, Поморие Бургас пробега. И на мен ми се е виждал като нещо извънземно. Просто това беше някаква тотална екзотика. Нали, тук-там да покара по някой колело да видиш, нали, имаше го, но пак бяха повече възрастни хора или някое детенце, нали, с баща си. Но така да видиш целенасочено някакви хора сериозно да го правят, които не са в отбора по колоездене или не са в отбора по лека атлетика, това го нямаше. Впоследствие, нали, 5K Run, като почна въобще цяло това движение световно с маратонството да влиза и в България, защото ние малко се движим винаги с 20-30 години назад. Когато започна да влиза масово и в България, почна и в Бургас да се развиват нещата. Започна да има и тук повече организации, почна да има повече любителски състезания, почнаха да се включват в тях и хора, които са на по-висока възраст.
така да го кажем, нали, които не са били спортисти, които не са спортували като деца. И социалният елемент просто започна да става много по-застъпен, хората да се забавляват, да го виждат като едно забавление, а не като някакво мъчение и става все по-активно и по-активно и работим в тази насока. И редовният въпрос, от чийто отговор се интересува и колегата ми. Кой ви гони? Защо бягате? Кой ви гони? Значи, сами се гоним на първо място. В много случаи повечето от нас започват да бягат като бягат от нещо. Буквално бягат от нещо. Дали е от нещо, което ги тормози в живота им, дали е от нещо в семейната им среда, в работата им, недоволство от живота като цяло, недоволство от здравословно състояние, в което се намират. Бягането е много добро средство, което да подпомогне тези всичките терзания, защото то просто подпомага отделянето на едни такива естествени наркотични вещества, ендорфини, серотонини и така нататък, като се комбинира и със срещата с хора, както е социалният елемент, и ти си буквално като надрусан, само че по един здравословен начин. И ти го търсиш това нещо и си продължаваш да си бягаш. Та първоначално бягаш от нещо, впоследствие, когато вече така придобиеш една зрялост, малко по-голяма бегаческа зрялост, почваш пък да бягаш към нещо. Изведнъж си казваш, ето аз вече бягам, аз съм бегач, мога да опитам да пробягам 5 км за под 30 минути. После ми мога и за под 25. Ми мога да опитам да отида да избягам 10 км или 21, или пък маратон. Нали? После си казваш, маратона мога да го избягам за под 4 часа, под 3,5. И почваш да си поставяш едни цели, които те държат мотивиран, които те държат сериозен и намираш смисъла. Нали? Това е, според мен, основното в това да бъдеш добър в нещо и да го правиш резултатно и да го правиш по един готин начин за теб или да оцелееш трудни обстоятелства, търсенето на смисъл. Нали? Това е основата на логотерапията, Виктор Франкъл, виден психолог. Да намериш смисъл в това, което правиш. Тоест, да речем, бягаш маратон. Защо да го бягаш този маратон или ултрамаратон? И ти си поставяш така една цел. Тая цел е там след 5-6 месеца, 3-2, колкото са месеците. Ти в това време си по-сериозен, ти си по-отговорен към храненето си, към възстановяването си. Казваш си, утре имам тренировка, дай си легна по-рано, дай да си направя един масаж, дай да гледам здравето да не се разболея, дай така да направя сериозно тренировката, пък да ни я претупам или да я пропусна, защото някой ти казва, ела тук да отидем някъде. И ти в един момент ставаш просто по-сериозен към себе си, към целите си, към амбициите си. В следващия момент даваш примери на някой друг. Изведнъж може покрай тебе да пробяга мъжът ти, жена ти, там, който иде. И общо взето това нещо намира един смисъл. И ти от човек, който е бягал от нещо, в следващия момент бягаш към някакви вече по-големи цели. А теб какви хора те търсят да им помагаш, да им направиш тренировъчна хранителна програма? Такива, които искат да се развиват в спорта или такива, които не са стъпвали в залата, никога не са спортували и просто искат да започнат от някъде? Всякакви. Понеже и аз самия съм бил във всяка една такава ситуация и във всяка една такава житейска ситуация. И общо взето ме търсят всякакви хора. Търсят ме хора, които примерно са спортували години наред, а пък нямат необходимите резултати и искат в един момент просто да постигнат нещо по-голямо, да се сложат по-висша цел, обаче да достигнат до нея по-лесно или да намерят пътя, така да го кажем, да надградят. Същевременно са ме търсили и хора, които никога не са спортували, но в един момент са осъзнали, че спорта може да им помогне, може да им подобри здравето и искат да свалят килограми, искат да придобият издържливост, физическа, телесна култура. И в следващия момент тези хора решават, че могат да станат и спортисти и някои от тях са ставали и спортисти. Примера, който имаш? Да, имам много примери. Днеска един от тях е рожденник, Ванката Шишманов, Иван Шишманов. Ванката беше много зле здравословно. Тежеше към 135 кг, обездвижен, обезсърчен, така да го кажем. И в следващия момент, когато почнахме да работим заедно, той започна да сваля килограмите, започна да се чувства по-доволен от живота си, по-така щастлив в
тялото си, почна да си поставя и някакви цели, свързани с бягането. Бягането откри, че в един момент бягането е по някакъв начин неговия спорт и започна да си поставя по-високи цели. То точно е така, мина през 5 км, през 10 км. В следващия момент реши, че иска да бяга за рождения си ден от село Близнак до Ахтопол, което беше половината на Тур Странджа. А всъщност той вътрешно в себе си е искал някога да мине бързо Тур Странджа, защото Тур Странджа е било някаква невероятна мечта за него, както за мен е било културизма, силовия трибой. И той работи години наред, за да може да премине Тур Странджа за рекордно време. И той беше в един момент рекордьора на Тур Странджа. А преди това имаше трудности да ходи. Буквално ние с него, като се видяхме за първи път да обсъдим, ще работим ли заедно, се видяхме в центъра там до Трията, но нямаше места в кафетата там. И трябваше да стигнем от Трията до кафетата, които са малко по-нагоре там по улицата, буквално 300 метра. Той за тия 300 метра почервеня, пахтя, след това дишаше тежко, сигурно 10 минути и той беше в такава форма. В следващия момент този човек пробяга 180 км за рекордно време. И още бяга. Днес за рождения си ден избяга 42 км за под 4 часа. И това беше просто така тренировка за него. Тук, нали, да кажа нещо много интересно в тая насока. Имах преди време една жена, която те първа почнахме да работим заедно. И тя ми каза, че не им познат, е питал, нали, с кой треньор работи, защото тя казала, почнах да тренирам, ще работя с треньор. И тя му казала, нали, с Димо Бенев. Той казал, ти луда ли си? Той сега ще кара да бягаш 100 км, той ще те кара да дигаш 300 кг, 200 кг, той ще щупи, ще накара да правиш някакви луди работи. Тя жената малко се шашна, а тя нищо общо с тия неща, нали? Казвам, ама това вярно ли е? И аз си казвам, виж, сега, нали, почваме да се учим на тренировки в фитнеса, почваме лека по лека да сваляме килограмите. Но викам, ако в един момент ти се почувстваш достатъчно силна, достатъчно мотивирана, достатъчно енергична, достатъчно готова да си помислиш за нещо такова, аз ще ти помогна за това нещо. И моята работа, моята мисия като човек е, като треньор, да накарам хората да намерят най-доброто си аз физическо, духовно, емоционално, за да могат да си позволят да имат такива смели мечти. Ако имат такива смели мечти, аз ще им помогна да ги реализират. Ако мисля, че е неадекватно това нещо, аз ще кажа, не е адекватно на този етап. Нали, не искай да бягаш маратон, избягай 10 км първо, или не искай да дигнеш 100 кг, дигни първо 30 и така. Но викам, няма да съм човека, който ще те спре, аз съм човека, който ще ти даде реалните цели, но винаги ще ти помогна да търсиш големи цели, ако искаш. Нали, но никога няма да те карам за тях аз да те карам да ги търсиш, а напротив. Ще накарам ти да направиш така, че ти, ако те са твоите цели, ти да си ги поискаш. За финал искам да те помоля да помогнеш на нашите слушатели и зрители. Идва лятото, съответно сега е сезона на отслабването. Хората след зимата, пролета се сещат, че трябва да отслабнат или да се хранят здравословно, или да направят нещо за здравето си. Какво би посъветвал тези хора? Как да се подготвят за лятото? Как да се подготвят телата за лятото? Ще ги посъветвам на първо място да не го виждат като нещо, което е за 2 месеца и след това ще спрат, нали? Да го виждат като нещо, което е дългосрочна работа, която да почнат сега и тя да се продължава напред с времето. Да потърсят информация, колкото може повече. В момента има много. За хранене, въобще за това от какво е съставена храната, за основните макронутриенти, какво означава белтъчини, какво означава мазнини, какво означава въглехидрати. Да поразгледат калорийни калкулатори, да видят за тяхното ежедневие, за тяхния начин на живот, горе-долу колко калории им трябват, да видят как се смятат калории. Нали, малко да си придобият някакви познания по отношение на храната, защото това е най-важното за отслабването. Да подобрят качеството на храната, оттам вече да контролират нейното количество, да редуцират всякакви вредни неща, които са наясно, че са абсолютно вредни, да осмислят кое е това, което е направило така, че те да имат проблеми с килограмите и да се опитат да се преборят с него. В много случаи проблема на хората не е физически, а е емоционален, малко по-дълбок. Излишните килограми са само външното негово изражение
И ако те успеят по някакъв начин да контролират това, те ще могат да контролират и храненето. В това отношение може да им помогне един добър психотерапевт също. Да отидат, да си ги малко от малко да си ги решат тези емоционални проблеми, да намалят тревожността си. Тревожността много, много помага на това, нали, в кавички, ти да ядеш боклуци. Това нещо могат да си помогнат по един такъв начин. Отделно да стартират движение. Може да е фитнес, може да е ходене, може да е колоездене. Нали, препоръчвам да не се хвърлят директно на някакво бягане или на нещо такова, на по-агресивни методи, ами да почнат с ходене, да почнат с това да повишават крачките, които извървяват. Нали, с телефон, с часовник, с всичко могат да ги контролират. Да видят каква е физическата им активност и да я повишат. Контролирано, постепенно. Ходенето в ежедневието страшно много помага. Оставяте колата, тръгвате, ходите, нали, по всякаква възможност да използвате да се движите. В комбинация с един фитнес, който тренира цялото тяло, да не избягват движенията за краката, защото краката са тази мускулатура, която най-много предизвиква обменни процеси, която най-много калории изразходва. Да тренират цялото си тяло, да тренират активно и да не прекаляват просто с натоварването в началото. Да го приемат като едно обучение и постепенно да надграждат. Това, което могат да правят по-дълго е ходенето. То е по-безопасно. И да не правят крайни диети по отношение, нали, примерно те имат нужда днеска от 2000 калории, пък ядат по под 1000, за да могат бързо да отслабнат. Защото това бързо ще им даде резултат, но и много бързо ще ги амортизира, много бързо ще ги измори, много бързо просто ще изостри нервната им система. Може да им доведе до здравословни проблеми, особено при жените много, много може да се отрази зле. И в следващия етап те да бъдат по-зле здравословно, по-зле емоционално и да се направи един такъв огромен йо-йо ефект, при който те да спрат да изпълняват всичките диети, да почнат да прияждат, да прекаляват и да си върнат килограмите с лихвите, което се случва най-редовно. Затова един умерен подход препоръчвам. Може би трябва да осъзнаят, че здравословното хранене не е диета, не е режим, защото много хора възприемат по този начин. Да. Когато внимаваш какво ядеш, когато искаш да се храниш по-здравословно с по-здравословни продукти, с по-качествена храна, хората това го възприемат като вид диета, което според мен е грешен подход. Също. Да, самата дума диета не е нещо страшно, то просто нейното разбиране е криво. Диета означава хранителен план, т.е. храненето ти да е осъзнато, да не е просто да хапнеш всичко, което виждаш пред очите си, ами да знаеш сега това, като го едеш, защо го едеш. Да имаш едно осъзнато разпределение на веществата, които приемаш, спрямо нуждите ти, защото примерно някой може да има нужда от повече енергия, може да има нужда от повече въглехидрати. Ние примерно сме маратонци, бягаме огромни дистанции, аз мога да изям половин хляб на ядене и пак да не ми се отрази, защото имам мускулатура, която изразходва енергия. Трябва да я захранвам, няма начин. Но един човек, който примерно изпълнява седяща професия и няма движение, кой знае колко много и примерно евентуално отива в фитнеса за 1 час на ден 3 пъти, той няма нужда от толкова много въглехидрати. Значи той ще хапне по-малко въглехидрати, ще хапне по-малко мазнини и белтъчините, които много хора подценяват. Белтъчините са основата. Нали? Трябва да имаме белтъчини в храненето си, за да се чувстваме сити, да се възстановим. Но трябва да има осъзнатост в храненето. Това е много важно нещо. И трябва да имаш културата на хранене, която да ти помага ти да движиш този процес в ежедневието си занапред в живота си. Да не е кампанийно, нали? Сега само за лятото, 2 месеца съм точно много така стриктен и после вече пий харче. После идват празници, после оправданията започват и така. Празниците не са никакъв проблем. Абсолютно. Влезеш ли в тях с едно изконтролирано тегло, влезеш ли в тях физически активен, влезеш ли в тях с така една идея, че няма да прекаляваш, че ще седнеш на празничната трапеза и ще си хапнеш от всичко с всички заедно, но примерно преди това през деня малко леко си се ограничил, отишъл си, побягал си малко, походил си, след това примерно пак ще отидеш на другия ден. Ти на края на празниците може даже да си свалил. Може да си в по-добра физическа форма, отколкото преди тях. Точно така. Благодаря ти много за този разговор. И аз много благодаря. Да сте живи и здрави всички и само напред.